Здравейте! Вие гледате видео от поредицата на Българска фестивална асоциация "Полезно на теория и практика". В днешния епизод ще ви представим най-важните изводи от проучване на Българска фестивална асоциация, посветено на фестивалния сектор. Той е част от проекта "Икономически, екологични и социални измерители на артистичните фестивали в София", изследователски и обучителен проект на Българска фестивална асоциация, подкрепен от Столична програма "Култура". Партньори по проекта са Обсерватория за икономика на културата, Националната музикална академия, НАТФИЗ и Българска музикална асоциация. Изследването и анализа на събраната информация са реализирани от експертите Диана Андреева Попюрданова и Мирена Станева. Основната цел на проучването беше да установи как фестивалите измерват своето социално, икономическо и екологично въздействие, доколко разполагат с данни за тези ефекти и как подобна информация може да подпомогне развитието на по-добри културни политики. В изследването участваха 22 фестивала с различен профил и мащаб. Това позволи да се очертае една реалистична картина на фестивалния сектор, неговите силни страни, но и предизвикателствата пред неговото развитие. Един от първите изводи е, че фестивалният сектор е изключително разнообразен. Повечето организатори са фондации и сдружения, а сред фестивалите има както събития с над 50 годишна история, така и съвсем нови инициативи. Проучването показва още, че фестивалите обхващат практически всички области на изкуството, включително интердисциплинарни формати. Макар музикалните фестивали да преобладават, културното разнообразие е впечатляващо. По-голямата част от фестивалите се провеждат ежегодно, най-често през летните месеци и в края на годината. Все повече организатори обаче развиват дейности и извън самия фестивален период. А именно тук стигаме до един от най-важните изводи на проучването. Днес фестивалите вече не са просто място за представяне на културен продукт. Те се превръщат в инструмент на културната политика и в активен фактор за развитието на местните културни общности. Това ясно се вижда в образователните инициативи. Почти всички фестивали организират работилници, майсторски класове, дискусии, семинари или фестивални академии. Така те не само представят изкуство, но и развиват публики, подкрепят младите творци и изграждат по-дълготрайна връзка със своята аудитория. Разбира се, пред сектора стоят и сериозни предизвикателства. Повечето фестивали работят с малки екипи и разчитат в голяма степен на доброволци. Ограничения финансов и човешки ресурс често възпрепятства развитието на целогодишни дейности. Икономическите резултати също са показателни. Бюджетите варират от няколко хиляди до няколко стотин хиляди евро, но най-разпространени са фестивали с средни бюджети между 20 и 80 хиляди евро. Проучването показва още, че секторът остава силно зависим от публичното финансиране. Спонсорството все още не е достатъчно развит източник на приходи, а ежегодният модел на финансиране затруднява дългосрочното планиране. Особено важен извод е, че фестивалите създават значителен икономически ефект, но той рядко се измерва. Повечето организатори не разполагат с данни за туристическите разходи, местното потребление или цялостния принос към икономиката. Това не означава, че такъв принос липсва, а че липсват инструменти той да бъде доказан. Сходна е ситуацията и при социалното въздействие. Фестивалите подобряват достъпа до култура, изграждат общности, подкрепят младите артисти и насърчават активното участие на публиката. Но и тези ефекти най-често се оценяват интуитивно, а не чрез систематично събиране на данни. При екологичната устойчивост също се наблюдава положително развитие. Все повече фестивали използват дигитална комуникация, електронни билети, ограничават пластмасата и насърчават устойчив транспорт. Реалното измерване на екологичния отпечатък обаче все още е по-скоро изключение. И това ни отвежда до най-важния извод от проучването. Фестивалите вече създават значително културно, социално и икономическо въздействие. Следващата голяма стъпка е това въздействие да започне да се измерва по един лесен и приложим начин. Само така секторът ще разполага с необходимите аргументи за по-добро планиране, по-устойчиво финансиране и по-силна обществена подкрепа.
Благодаря ви, че бяхте с нас. В следващия епизод ще разгледаме основните препоръки, които проистичат от това проучване. Абонирайте се за YouTube канала на Българската фестивална асоциация, за да не пропускате видеята от поредицата.